Здравствуйте, честит праздник. Вот теперь да. Чего чурсака, чака притяг? Няма никой, сега кому там започна. Ми гаража. Когда има ключовите само в мене? Къде ти нара заключат? Ключовите само в мене. Къде е другата каска? Няма да ме дадеш. Гаража. Старата. А? Ще ми остана малко зелено да мога да я пусим. Да, барниш. Ще тунинговни и няма без никакъв проблем. Чета къде им се качета пидера си, трябва сега да си Сега писна като си на каска, знаеш какво ма? Направо да идя за Хубава, хубава. Колко е здрава? Близнакано, да бе, хубава каска на 4-5 телефона. Кой? Защото тя може да е много хубава, ама да ни върши работа. Да бе. Да, как е? Да, бира, бе. Друго? Вентилира се. Да, направо. Кой ми на ени за стола, там покарахме по... Сема ли се? Не. Няма. Има вода. Теле, че ви не сте мокал, не ви сте варте. Всичко е. Изляваме на разходка да видя какво се случва. Какво съм събрал и какво съм направил. Ако искаш да запарен да виж, че хубаво е аз го взема. Който и пътец. Чакай и отивате. Не натичате, не натичате. Сега не му е видяла с шапката, не му е познала. Дядя кимна, ама ти. Аре, въртай. Как ще ходим, бе? Кажи ми да знам. Сега, събота или неделя? И събота и неделя. Приготви си мръвка. Сега тия мръвки, бе. Мръвчок. Искам каска. Хубаво, няма да едим и да караме гладни цял ден. Аз сам гледам. И то аквариум, доедикайте. Вече плямбуца, страх ме е, че остана и къде нещо. Аре бе, пъди. Защо чапка, бе? Дали не чапка, че така? Защото русака му оставя големи хлабини на клапане. Така ли? Да можеш, защото лято ще загрее още повече, ще отходи. Аре ти яко, не мога го държа някъде. Да. Аре. А там ли се? Сигурно. Звъни. Айде. Guten Morgen. Какво? Жива ми, почен съм. Was machen? Sprechen. Türkçe biliyor musun? Omega. Tüp sigara. Иска се един тел. Не отиваш? Прибира се да спиш. Какво ще правим ние? Какво? Какво става с тия? Почти мязана ни забравка.
ти бахти яденето, той ще каже, че има глисти в газа, човек. Ай, ще почерпя, днеска имам празник. Да вземеш, ако има спо. Аз на нашата поне извъннах сутринта и чистих. Поне изненадах. Кафе ли са пита? Сигурно. Снима. Трябваше тук едно огледалце слово. Не можа да слово протектора, защото не си намерих така дълга пашка. Какво? На 25 км. Ако искаш на къде да влезем? Какво? Трябва той вътре имам още работи. Аз съм ги приготвил, изчистил съм там код трябва. Уж съм подредил. Удари си една чекия, нали? Ако такова почува и после да излизаме. И сега нещо да направим да върчим. Нямаш ли нещо да правим, бе? Скажи да дойда да бутаме, не се кафета мърди. Като си кажеш бе, почуй. След се. Минута за бед. На принта кап. Има стартера ми, плюса не беше стигнат. Ще му лови да го стигна. Това направо моторче. Викам да му се радва, докато още не го е надраскал. Кога се старай, той най-много да изкара 2 седмици слабо. Гледа улял си. Им гледа, че из баща ти. Бара, гледай ми вънка 3 градуса тази боя, нещо сюда. Дай да починам малко да си. Какво ще прави? Бе, не мога и пътички ми. Пори такси за няма нищо. Право да се качва. Може и майка да се качва. Ще го бери питата, али ще стъпа на пръст. Малко стъпва като зерка. Къде да варим? Ти отиде се разкараш куш. Колояни бе!
колымна кайка е. Аз имам номера. Кой? Това? Сигурен. Абсолютно. Същия човек. Същия човек. Сигурно. Имаш ли му телефона на то хуй в Пенин? Имаш ли му номерата, питам? И как ще му собе? Много по-добре изглежда само тон от преди. Посменил си, постигнал стоилно и добре. Особено на диска как се боядисал болчета по.